Таком... Миналия клип бяхте видели колко бързо хванахме Legendary. Затова този клип ние ще играем пак, ако ли се падне Mythic или Legendary, видеото автоматично свършва. Майко, но този път, ако ми се падне Mythic или Legendary, първо ще ви покажа какво правят. Таком. Сега, нека да продължим. Само е това да го отворим. Да. Сега, нека да почакаме, за да ми зареди най-накрая старта. Защото на мен ми зарежда. Зареди. Нека се играем на ранче. Ако ми се падне пак от първия път Legendary, дайте един палец нагоре и се абонирайте. Този не видно, че и там нищо не може да направи. Трябваше да смажа. Да ги бия, когато някой дойде. Усмей! Да те убил! Не посмя. Не знам. Ако ми се падне, ще дадете един палец нагоре, един лайк и каквото ми напишете в коментарите, ще го направя в Brawl Stars или други игри, които съм играл. Сега, момента на истината. Барабан ни моля! Топа нема. Така, момента на истината. Дано да се падне. Емини. Защо? Ако или да стигна до ето тук и тези тук да ги мина,
Ако това се случи, поне един легендари получат. Вече митиците не струват. Или легендари да получа, тогава ще направя каквото вие пожелаете. Само за един ден. Сега нека да почнем на ранкет. Watch out! Here I come! Time for trouble! Едгар чу. Не! Остави се! That's gotta hurt! Oh, mercy! Топо! Too pretty for pain! Sorry, noob! Time for trouble! Ето дори и този каза sorry noob. Аз направо спахна, момче. Едгати, бедгати, Time for trouble! да. Ти ще се издържиш лошо с моя сейв, бе. И ти, бе! Ето, мислех, че ще се сбъкне. Да, пак! Не! Поне взех нещо. Таком квест. За сигурност е. Wow, so lame! Айде, старт. Со. Yellow! Blue! Не мога да го кажа. Искам да го кажа, но трябва да стане по-яко на мен. Yellow! Blue! This could get dangerous. Back on the grind! So lame! Спокойно. This is so lame! Не е идеалният момент. Back on the grind! Сериозно ли съм се? Аз се съгласих с добри хора, с добра сделка. Не с такъв, който ще ми взима местото. Аз не съм виновен. Ти покли си. Той ще ме бие. Таком. This is
so lame. Те това чаках. Бум! Ами аз ако знах, че ще спечеля толкова, да ми бехте да... или нещо. Пиу, пиу, пиу. Too bad, man. Give me a beat. Сега пред вашите очи искам да покажа един само чакай малко, ама това откъде беше? Не, групата ни, не. Къде отиде той? Къде отиде онова, бе? Верно, че беше някъде тук. Ей го, да. Сега пред вашите очи искам да ви покажа един от най-добрите състои. Само ако знах кой е. Само ако знах кой е. Nap time. Ей го, да, той е. Май. Да, този е. Значи, искам сега да ви покажам. Четка. Виждате ли е това тук? Да. Виждате ли го и тук? Да. Искам... виждате ли ето това? Ето тук. Той е Мастърс! Дайте да му дам покана. Не е подходящ момент. Така. Да му видим героите, но как? Това не го помня. Има всички герои. Не. Ако познате и други, напишете там долу в коментарите. Най-добрият с Драго. Той е Мастърс. И е почти най-добрия. Най-добрия с Сърч. Чакай, моля. Просто добре, да. Той е... да, така, да. Ако дойде, би трябвало, ако дойдем тук и тук, потърсим надолу е така. Да потърсим е така. Чак, какво? Ами ако дойдем тук, моля. Чуй малко.
Да проверя. Ами аз... Не трябва да е това, ама нищо. Сега разбрах, добре. Какво се ме... Пепа в торт. Ay, poco de loco, ay, poco de loco. Really? Мисля, че още не е подходящия момент. Но май няма да стигнем Legendary този клип. Да няма митици или други. Аз познавам двама митика. Единия е гейминг. Turning it up to 11. Да видим какво е. Сигурно на другия ми епизод няма да им... Май това е когато вземем пак Legendary. Не, когато мегабоксовете вече могат да отворят и стардроповете. Когато се отворят вече чак тогава епизодите спират и започва новата игра, която не е нова. Но дай да играем нещо по-така умно, като Knockout. Да вземем по-умен човек, като... Ето, това е по-добре. Взимаме ли средата? Кой го знае? Може да вземем нещо. Айде! Ти се страхуваш от тоя. Смея се. Това се казва про. Не!
А какво? Има даймонд! Не, ние имаме даймонд, затова моля да гледаш работата. Player one, get ready. Лесно като парче. Тапачка. Това е топ. Епик. Съгласен, но Legendary не е епик. Чакай малко. Legendary, не митик, нали моето момче? Нещо ваше. Сега нека да го заснемеме. Е така за кеф. Е така да си го запаза. Готови ли сме да го отворим? 3, 2, 1. Пак е нещо. Пак е все пак нещо. Сега ако ми се падне от това, ще направя толкова много хубави неща за вас. Толкова хубави, че вие ще си сбъднете всички мечти. Сега малко е така да почакаме. Е така играта да ни чуем. Да ни се падне Legendary отново. Ако се падне, ще направя на всички вас каквото поискате, когато поискате. Затова ще правя каквито видеа вие искате. Малко е така, сега ще спра видеото. Вижте колко времето е. 17, 5 и 8. Малко ще ви покажа и после. Е така малко видеото да го спреме, така малко да ни чуе играта. Сега ще се чуем. Така, в момента на истината. Вижте времето, минало е някъде 8 минути са минали. Нека да пускаме. Стига, бе. Това ще бъде от днешното видео. Абонирайте се, лайквайте и ще се чуем до следващото видео. Но нали знаете, може да снимам и когато, да кажем, утре може пак да снимам на епизода. Затова може да не снимам, може да снимам и затова. Абонирайте се, лайквайте и ще се видим в другия епизод, когато той най-накрая ще се разбере. Чао!